Значи сега отиваме към Пепка и решихме, че да се лови риба, скочим на някакъв градски плод да ловим търкоти. Вземам бял червей, за да може да учим да хващаме на това гълче. Другите отиваха да вземат въдица. Ай, чао! Ето отиваме на риба с новото комбо, което отидохме на риба, за да почне чакането. И ето първата риба. Комбеще.